Две на две така се разделиха партиите, подкрепящи властта, при обсъждането на конституционните промени, които трябва да дадат по-сериозен тласък на съдебната реформа. Ще бъдат ли преодоляни различията? Това е един от въпросите, които ще зададем на събеседника в студиото. Антони Тренчев, депутат от Реформаторския блок. Здравейте. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. По всичко личи, че Патриотичния фронт и АБВ имат сериозни съмнения дали това е правилната посока, дали точно тези промени трябва да бъдат извършени, за да се даде старт на съдебната реформа. Ще успеете ли да ги убедите, защото знаем, че е необходимо квалифицирано мнозинство, за да бъдат приети? Точно така. Надявам се да успеем да ги убедим. Това става нашата задача от тук нататък. Знаете, за Реформаторския блок, съдебната реформа е преди всичко. Реформи се правят ударно и дълбоко. Ударно, защото има тенденция да рецидивират лошите практики, ударно се правят, дълбоко се правят, защото иначе само ще замажем очите на хората. Ние от такава гледна точка искаме промени в Конституцията, за да бъде дълбока реформата и да не може да се върнат нещата, а не някакви полуничати неща и не е самоцелно. Тези промени са необходими, защото патриотите казват, че пък се правят много набързо, предизборно. Не, въобще не се правят набързо. Вижте сега, никой ще търсим оправдания, сега ще има местни избори, до година ще има президентски избори. А оправдания да не свършим работа винаги има. Нещата, които ние залагаме в конституционната промяна, са предпоставката да се случи съдебната реформа по един начин, така че тази държава не е накрая да заработи. Тъй като без съдебната реформа, нито реформа в здравеопазването ще бъде качествена и възможна, нито в здравеопазването, нито в образованието, нито икономически растеж ще видим, нито инвеститори ще дойдат да инвестираме. Добре, да, обаче по всичко личи, че разговорите зациклиха още на първото заседание. Какъв е план Б? Къде ще търсите? План Б е ние да ги убедим, тъй като истината е на нашата страна. Аз вярвам, че ще успеем да го направим. Има и други парламентарни групи, така че смятам, че ще съберем необходимо. Коя част според вас от предложенията на ГЕРБ и Реформаторския блок, по-скоро на Реформаторския блок и ГЕРБ, успя така да разклати тази конструкция от четири партии? Честно казвам, аз не съм бил на срещи, още съм говорил с колегите и не зная, но мога да кажа кое е важно. Важно е да се прокуратурата, там е съществената част, така че тя да не е, както беше казал един прокурор и над мен, главен прокурор и над мен само Бог. Това не трябва никога повече да може да го изрича. Сега виждате какви са темите на дневния ред и всички въпроси се редуцират до това, крайна сметка, къде е прокуратурата и защо не си върши работата. Така че това за мен е едно от най-съществените неща, което трябва да се случи. Какво днес ще е случило на срещата, да, за съжаление, не знам. И все пак, все пак, ако не бъдат убедени АБВ и Патриотичния фронт, къде ще търсите подкрепа, за да може да се случи наистина промяната, към която ще търсим с другите партии, ще видим сега каква е конструкцията за 3/4, за квалифицирано мнозинство, и ще трябва те да обясняват защо са против нещо, което е резонно и без което не може да задвижим необходимите реформи на българското общество. Главният прокурор каза, че се опитвате да овладеете прокуратурата. Не се опитваме да овладеем прокуратурата. Нищо подобно. Идеята на разделението на властите, те да бъдат отделени, но все пак да се контролират помежду си. В момента прокуратурата не подлежи на контрол. Ние затова предлагаме при обстоятелства главният прокурор да може да бъде отзоваван. Това е нещо много важно, защото в момента той в рамките на мандата си не може да бъде сменен. И това не е насочено по никакъв повод срещу личността на Сотир Цацаров. Напротив, нашите предложения са за следващия мандат, така че няма никакъв личен елемент. Също така много важно е главният прокурор да може да идва в Народното събрание и да дава отчет за работата си, ние да му задаваме редица въпроси, които ние към днешна дата в парламента не можем да направим. Къде и това не подлежи на контрол. Къде е идеята за предложението да бъде отзоваван главния прокурор? От още от Никола Филчев, когато цитирахте преди малко, или от периода, в който Сотир Цацаров? Генезиса на идеята не знам къде, но в редица... Питам вас като човек от партията, предлагаща тези законодателни... Това като идея винаги сме го залагали още движение България на гражданите, когато аз съм се присъединил 2012-2013 година, така че ние сме много последователни. Това не е свързано с личността на един или друг човек. Да. Това са принципни позиции, които са и европейска практика в много европейски държави, членки на Европейския съюз.
Ще успеете ли да се разберете да отидете заедно на местните избори на Реформаторски блок? Защото преди седмица, ако не се лъжа, Меглена Кунева, вашият председател, отхвърли една идея да партиите да минат с един на регистрация за местните избори. А от тогава оттеква едно мълчание. Съм чул нито Радан Кънев да каже нещо по въпроса. Да, Радан Кънев ще трябва да го попитате него. Смятам, че това е правилният път. Това е единственият възможен път. Ние правим реформи сериозни в държавата. Искаме да вървим към един единен политически субект. Някои хора дори имаха амбиции да стават лидери на Реформаторския блок. Не знам сега как биха рационално обяснили защо предлага да не се явим като с един на регистрация. Това за мен е странно и не си представям как рационално ще го обясна. Така че ние сме в процес на убеждаване на колегите и мисля, че много доскоро те ще стигнат, ако вече не са стигнали до буквата, че единната регистрация е единственото логично нещо за Реформаторския блок. Някои хора имате предвид Радан Кънев? Не, само почти всички партии, които са в Реформаторския блок, са имали или продължават да имат желаящи да бъдат председатели на Реформаторския блок. Не само Радан. Има ли взето решение на този етап как ще бъдат редени листите за местните избори? Така появяват се вече някои странни коалиции, включително кандидатура, която ще бъде подкрепена от Патриотичния фронт и БСП. За другите партии не мога да отговарям, мога да кажа при нас, но при нас идеята... Ще се получат и при вас такива цветни... Аз това, което мога да кажа за Движение България на гражданите, мисля, че е така в целия Реформаторски блок. Ние сме овластили изцяло местните си структури да се номинират, да се самономинират, да си направят вътрешния дебат и да изберат те кого ще бъде, кого да пратят на местните избори. Това е винаги била идеята. За националните избори може да има някакво централизирано редене на листи, така да се каже, но за местния вод най-докой по-добре от регионалните структури да ги подреди. Виждате ли тенденциозност в атаките срещу определени кметове? Имам предвид кмета на Хасково, например. Кмета на Хасково. Чието имоти бяха показани. Да, в интерес на истината аз се разрових по темата и той е абсолютно прав, че това е абсолютен ремейк на предизборната кампания 2011 година. Ние същи кадри, то път са от дронове, това е единствената иновация. Човекът е проверяван на броя пъти от прокуратурата. 4 години прокуратурата е имал възможност да извърши тези проверки. Реално до момента не се казва нищо ново. Така че пак стигаме до въпроса за прокуратурата, с който и започнахме. Няма причина на този етап да снемете доверието си от него, така ли? Ние нямаме конкретни взаимоотношения с кмета. Ние имаме с сина му, който е отделна бойна единица. Аз имам удоволствието да го познавам. Дори в една от комисиите за контрол над еврофондовете сме заедно и съм с най-добри впечатления от него. Един професионалист, бизнесмен, реализирал се, сега влязъл в политиката. Чувам, че в комисията по енергетиката е още по-ден, с конкретни неубийски, подчертавам. Даже имал пререкания с някой от представителите на бранша. Така че той е един напълно самостоятелен човек и ние, той е в нашата парламентарна група, не е баща му. Но изразявате скептицизъм по начинът, по който прокуратурата е работила по случая с баща му? Така ми разбрах. Честно казано, нямам абсолютен поглед върху нещата. Разбрах, че някакви производства са спрени. Ако това е така, трябва да излезат те да обяснат защо се е случило. Ако има нещо нередно, да излезе наяве и да видим от тук нататък. Дали ще го подкрепим за идните избори. Аз в интерес на истината не съм чул, че той ще се кандидатира. Така че малко може да си правим сметка без кръчмар. Да, без кръчмар. А вие направихте ли своята сметка, когато се втурнахте в политиката? Сигурно съм впечатлен от едно изследване на една анкета на Отворено общество от днес, която показва, че повечето хора вярват, че организираната престъпност и мафията дърпа конците на партиите. Споменахте преди малко, кога сте влезли в България на гражданите. Вероятно имате и така своя визия за развитието си там. Но да ви ли притеснява точно тази сметка на един политик в България? Как да излезеш, да влезеш в политиката и да останеш чист? Притесняваме и това е една от основните ми мотивации да почна да се занимавам с политика. Аз нямам никаква друга. Вярвам, че когато човек... И това е да си патриот в контекста на 21 век. Това значи, в моя случай,
Завършил съм тук, отишъл съм в училище, университет и по света. Взел съм най-доброто, което ми е било достъпно този момент. И тогава се прибирам в България, за да се опитам да подобря средата, в която живеем. За мен това е да си добър българин и патриот. От такава гледна точка, да, притеснявам, изключително много ме притеснява и затова съм в политиката, тъй като това искам да променя и възприятието на хората, а то минава през конкретни действия на конкретни лица и личния пример, който е идваш и ги правиш, а не седиш някъде в Лондон или в Нью-Йорк и ти критикуваш колко ужасяващо е всичко и един ден като се оправи, аз ще дойда на бялко. Искате да се справите с троловете, обаче не е ли обречена тая битка? Като си имам предвид, че цялата държава пък не може да се справи с купуването на гласове и всичките ни най-малко уродливи форми по изборите. Само да поясним, колко по ваши данни такива платени писачи под статии? Между 1000 и 2000 човека няма точни данни. В България? В България. За всички, как се идентифицират те? За всички политически партии. Сега, ситуацията с троловете не ме отчаива. Ние смятам, че на кръглата маса, която аз организирах във вторник и на която съм много благодарен колко много хора дойдоха, искам още веднъж да изкажа благодарността си, там се обединихме около много смислени решения за различните прояви на тролско поведение. За партийните тролове, които толкова много дразнат обществото и което, нали, всички нас, сме подготвили една декларация, която се надявам другия вторник всички политически партии да подпишем и те изразиха готовност. Въпроса сега на някои редакционни корекции, така че другия каква вторник е ритуал. Идеята на тази декларация е, че ние политическите партии в парламента осъждаме практиката на заплащане за коментиране и наймането на такива фирми. И декларираме пред българското общество и медии и ги молим да следят стриктно за нарушението на това споразумение, че ние няма да го правим от тук на сет. Няма да наемате тролове. Няма да наемаме. Естествено, декларацията е отворена. Всички, които са причастни на изборния процес, извън парламентарни групи, асоциации, медийни и така нататък, да се присъединят към нея. И очаквате ли това да има резултат извън декларативния характер? Вижте, на мен защото... е много лесно като реформаторски блок, защото ние тролове не ползваме. Аз мога да обещая каквото искам, че ще да са санкциите срещу нас, ние просто не ползваме. Но смятам, че се затруднява. Сега дали ще реши изцяло проблема, не знаю. Но това е първата стъпка и показване на добра воля. Един от участниците на кръглата маса каза, искам да видим ние медиите, искам да видим партиите къде седите. Ето, ние седиме с вас, стигнали сме до буквата, че това е една порочна практика и се отказваме доброволно от нея. Добре, успех в тази идея. Наистина те са страшно досадни понякога в единомислието си, дори в липсата на изобретателност, в измисленето на, несъмнено, на потребителски. Пари хвърлени на вятъра. Благодарим ви.